Най-смъртоносната риба в света. Представяме ви морена. Агресията на тази змиорка е несравнима дори с най-хищните риби. Напада плячката си толкова бързо, че тя дори не разбира какво й се е случило. Това е светкавичен хищник. А сега ще ги удерем. Месото на морената е изключително вкусно и богато на мазнини. Перфектно е за скара, както и за пържене. Сега ще ви покажем как ще я приготвим. По два начина. Аз ще приготвя пушена змиорка. Накиснали сме змиорките в разтвор с вода и сол и някои други билки за около 24 часа. Това помага на месото да стане по-крехко и да се осоли във вътрешността. Преди да започнем самото пушене, трябва хубаво да подсушим месото. На змиорката много й отива люто, затова ще я вкуся с лют червен пипер. И отделно съм си подготвил микс от ароматни билки. Сега влизат в пушилнята. Аз ще я приготвя по емблематичната ни турска рецепта. Ще започна с обезкостяването на змиорката. Преди изпичането на змиорката ще я вкуся само с сол. А за рецептата по турски ще използвам люта чушка, чесън и чери домат. Изпекахме рибата на 90% и след това ще я залеем с нашата специална тайна рецепта. След като заляхме рибата, ще я запечем в конвектомата. Пушената се е получила превъзходно. Леко люта, уникален вкус. Това е нещо, което наистина трябва да се опита. Змиорката по турски е готова. Уникално е. Кажете ми кой друг звяр от дълбините на морето искате да приготвим.